Днес в България има над 3000 различни билки. Това нарежда нашата страна на първо място с най-голямо разнообразие на лечебни растения в Европа и в топ-3 държави производители на билки по целия свят. В това видео сме избрали за вас 9 български билки, които всеки трябва да има вкъщи. Мента. Полезните свойства на ментата се използват широко в традиционната медицина. Повишава апетита, подобрява храносмилането, намалява високата киселинност на стомашния сок, намалява или спира болките в стомаха и червата. Благодарение на своето успокояващо и противовъзпалително действие, чаят от мента оказва значително влияние и върху здравето на дихателната система. Мощният аромат на ментата може да помогне и за изчистване на синусите и облегчаване на дишането. Коприва. Копривата е друга изключително полезна и лековита билка. Тя притежава силни кръвоспиращи свойства и помага при проблеми като анемия и хронична умора. Тя регулира кръвната захар и спомага за намаляване риска от диабет. Също така влияе положително при проблеми с бъбреците, действа при артрит и ревматизъм, помага при пърхот и стимулира растежа на косата. Може да използвате както листата, така и корените на билката. Лайка. Лайката има противовъзпалително, антисептично и болкоуспокояващо действие. Растението има благоприятен ефект срещу камъни в бъбреците и пикучния мехур. Често се използва за лечение на възпалителни процеси на дихателните пътища. Прилага се за подпомагане на храносмилането, като успокояващо средство преди сън, за намаляване на кръвната захар и за облегчаване на менструални болки. Използва се за инхалации при болки в гърлото, при възпаление на кожата и лигавиците и за измиване на косата при пърхот. Шипка. Шипката се прилага за укрепване на сърцето и имунната система, при стомашно-чревни и вирусни заболявания. Тя действа особено благотворно при анемия и понижава кръвната захар. Прилага се при камъни в бъбреците и пикучния мехур. Народната медицина предлага следната рецепта за лечебно шипково вино. Към 1 кг плодове на шипка се прибавя 0,5 кг захар и 4 литра вода. Оставят се за 3 седмици на хладно място, като течността се разбърква всеки ден. Прецежда се и течността се пие вместо вода. Липа. Тя е едно от най-старите природни средства в българската народна медицина. Чаша топъл чай от липа успокоява силната кашлица, болките в гърлото и упоритата хрема, подпомага организма да изхвърли бързо вредните токсини при заболяване. Успокоява и стимулира храносмилателния процес, успешно се справя с инфекции на пикучните пътища и намалява риска от високо кръвно и сърдечно-съдови заболявания. Невен. Невенът пречиства организма, стимулира циркулацията и заздравява лигавиците. Домашен крем от невен помага при възпалени вени, язви от разширени вени, рани от изгаряне и при гъбички по краката. Вътрешно билката се прилага под формата на чай за заболявания на стомашно-чревния тракт, при спазми и язви в стомаха, както и при възпаление на дебелото черво. Чаят от невен е чудесен помощник и при вирусни заболявания и бактериални инфекции. Жълт кантарион. Чай от кантарион се пие при лека депресия или тревожност, подобрява настроението и намалява тревожността, като влияе благоприятно при безсъние. Жълтия кантарион укрепва имунната система, активизира храносмилането, нормализира метаболизма, подобрява сърдечно-съдовата дейност, овладява възпалението на лигавиците. Жълтият кантарион лекува астма и кашлица, облегчава предменструален синдром и симптомите на менопауза, успокоява нервната система, подкрепя възстановяването след заболяване, подобрява настроението, укрепва корените на косата и лекува кожни заболявания. Лавандула. Позитивните свойства на лавандулата се дължат на нейните етерични масла. Лавандулата има силни антибактериални, противогъбични, антисептични и противовъзпалителни свойства. Изследванията показват, че може да бъде полезна за лечение на тревожност, безсъние и депресия.
Консумацията на лавандула под формата на чай може да помогне при храносмилателни проблеми. Лавандуловото масло се бори ефективно срещу много вируси и бактерии. То влияе добре на кожата на лицето и скалпа и е добър помощник в борбата с акне, пърхот и мазна коса. Роза. Българската маслодайна роза има свойството да подобрява храносмилането и разграждането на мазнините. Едновременно с това подпомага и метаболизма. Спомага още за повишаване на енергията и концентрацията, което я прави изключително подходяща билка за хора, подложени на умствено и физическо натоварване. Маслодайната роза е изключително ефикасна и срещу симптомите на предменструалния синдром. Премахва повишената нервност и тревожността, облекчава напрежението, подобрява работата на ендокринната система и нормализира сърдечната дейност. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.